Благодаря ви. Напълно нормално, ако някой може да допуснеш повече от обичайното. Това не е нещо, което трябва да ни притеснява. Видях, че на терена излезнаха доста млади момчета и това е най-радващото за момента. Филип Петров. Именно за тези момчета доволен ли сте от тях? Знаем, че през тази седмица трима тренират, може ли други да дойдат? Сигурно следите U19. Изключително съм доволен от всички, които бяха днес на терена. Виждате, че отдавна не е имало толкова много имаше на ЦСКА в първи отбор. И отдолу идват все по-добри деца. Ние ги наблюдаваме постоянно, даваме шанс на абсолютно всички. Включването днес на Екут беше впечатляващо и можем само да го поздравим. Стефан Ралчев. Господин, ако позволите да ви насоча вече към мача, може би на полусезона, въобще на годината, вероятно до момента. Каква е гласа отивате в Стара Загора? Какво ви е вече настроението за този мач? Съвсем ще бъде по-различно от тези, които до момента може би сте изиграли. Абсолютно. Не веднъж казах тук пред вас, че ще срещнем изключително стойностен отбор. Много силен тактически във всяко едно отношение. Отбор, който доминира в българския футбол няколко години винаги в първите места на класирането. Гледаме, наблюдаваме, имаме своите идеи и планове. Така че ще изчакаме търпеливо мача в сряда и ще дадем най-доброто от себе си, за да защитим името на ЦСКА. Филип Петров. Със сигурност има така психовойна игра, която е част от играта. Започна се с билетите, ще не дават много. Очаквате ли някой да ви подкръста? Чисто в футболната част. Настроили сме се единствено и само за това, което ни предстои в първите 90 минути от този полуфинал. Нас не интересува на терена да бъдем перфектни, да правим това, което можем, това, което искаме. И момчетата да разберат, че това е шанс за всеки един от тях да даде най-доброто от себе си. Стефан Ралчев. Не знам, извън мач, ако позволите, защо бяхте с номер 8 на джоба? Случайно или... Не, случайно. Това е в чест на Христо Стоичков. Всички знаем кой той, какво е дал за българския футбол, какво е направил той за ЦСКА. Аз съм имал така честа да бъда футболист под негово ръководство и за мен беше истинско удоволствие. Всеки един от нас, който уважава българския футбол, трябва да му даре заслуженото. И само може ли да допълня, бихте ли коментирали темата с сафарито, неговото страшна полемика се разради? В интересен си не съм запознат и не мога да коментирам, извинявам се много. Филип Петров. Какъв резултат ще устройва ЦСКА и Християн в Стара Загора? Сигурно няма да се хвалите от първата минута напред или може и това да? Рано е да говорим за резултат, рано е да говорим за планове в двата мача. Пак казвам, трябва да излезем, да покажем това, на което сме способни, да дадем най-доброто от себе си, да зарадваме милионите привърженици пред телевизора и тези, които ще дойдат да гледат на мача и да бъдем така отбор, който да покаже истинските си качества. Стефан. Може ли сте от промените, които направихте чисто тактически, но примерно Виктор Райчев игра на неприличен пост, имаше размествания, други момчета влязоха. Вие казахте, че сте доволни от всички, но чисто така, като промяна, като схемата. Момчета показват все по-голямо израстване. Виждате, че дори на непривична за тях позиции, те се влагат максимално. Трябва да отбележим факта, че някои от тях са на 18, 19, 20 години. До сега никога не им е било давано толкова много възможност за игра. И това, което те ни показват в тренировъчния цикъл, ни дава самочувствие да разчитаме на тях за напред в мачовете. Аз ви казах не веднъж, че има много потенциал в тях, просто трябва да бъдем много търпеливи и да ги оставим да се развият в най-добра светлина. Филип Петров. Мислите ли как да надъхате самите футболисти минути преди мача в Стара Загора? Сигурно знаете, преди години съблеканата пускаха кани специални песни, клип, който футболистите гледаха и излизаха на терена. Смея да твърдя, че работи с доста интелигентни и умни момчета. Те знаят какво постигнаха до момента. Благодарение на тяхните усилия и труд ние сме на полуфинал и те трябва да оценяват това е една възможност и за тях. Един бонус допълнителен към всичко, което правят през миналата година, да покажат просто това, което могат. Нищо друго не се иска от тях. Няма по-добър стимул от това. Стефан Ралчев.
Последно от мен, някои от легендите на ЦСКА казаха, че отбора нямало да мине в центъра два пъти срещу Берое. Бихте ли отвърнали на тези интриги или на партии, които са към вас? И смисъл, как отивате там чисто да се надигравате, да се запорите или въобще какво има като... Ще видите в среда как отиваме, каква не е нагласата. Колкото до това, което ме попитахте, мога да ви кажа, че това ми дава на мен възможност за допълнителна мотивация да си върша работата много по-добре, да искам много повече от момчетата, защото знам техния потенциал и по никакъв начин това не ми пречи на работата.